Служители, заедно с твоите свети ангели, дай твоя мир на този просветен център. На Господ се помолим, Господи помилуй. Помилуй нас, Боже, по голямата си милост, моля за чуй и помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи. Още се моля да изпрати Бог своето благословение на този просветен център и уния, които ще го ползват благочестиво, да им проводят своя ангел милости, предпазваш, запазваш ги от всяко зло и наставляваш ги към проявление на всяка добродетел и да изпълняваш светите Христови заповеди и за да се запази от вас погуба, земетресение, потоп, огън, меч и нашествие на другоселци. Чуй ни, Боже, до нас, оповаряй на всички живущи по цялата земя и уния, които са далече по море, милостив, милостив, бъди владико за нашите грехове и ни помилуй, защото си милостив и чуй, любив Бог и на Тебе слава въздаваме, на Отца и Сина и Света го да ся всяога и във вечни векове. Амин. Амин. Освещава се този център за просвета в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Този Господи люди Твоя и благослови достояние Твое победи православного българскому народу. На съпротивния даруй и Твое съхраняй, крестом Твоим жителство. Аз съм християна и ви приветствам добре дошли в нашия училищен степ център, откъдето днес ще се излъчи предаване на онлайн радиото ни. С нашото онлайн радио предаване ще ви направим свидетели на тържественото откриване на невероятния степ център, училище Капитан Петър Пармаков, село Градец. Днес е особен и щастлив ден за целият екип на училището ни. За пореден път показваме на света, че иновациите и технологиите са тук и част от нашето ежедневие. Благодарение на ръководството на училището и подкрепящи институции, децата от село Градец ще имат възможност да се докоснат до развитие на комуникациите и медийните технологии. Тук заедно с вас ще споделяме новини от училищния живот. Заедно ще навлизаме в световните новини и най-интересното от живота на децата. Ще слушаме много музика. Ще даваме възможност на всеки, който иска да се изрази, да изрази себе си, да го направи. Ще творим красота, уважение и мир. Ще се състезаваме в конкурси, дискусии и най-различни радиосъстезания. Ще бъдем заедно в тази онлайн платформа на приятелството. Добре дошли в онлайн радиото на училище Капитан Петър Пармаков. Първият ни музикален поздрав е за целият екип на училището. Е от ученици на Националното училище за фолклор и изкуство Филип Кутев, град Котел. Нека ги аплодираме. Ya
този празничен ден гости в нашето студио са архимандрит Димитрий, господин Веселин Вълчев, областен управител на област Сливен, госпожа Станкова, началник на РУО Сливен, господин Аркалиев, заместник директор на Национално училище за фолклор и изкуство, госпожа Десислава Пепелишева, директор на дирекция социални и хуманитарни дейности в град Котел. Господин Коста Каранашев, кмет на град Котел. Господин Шериф Куванджа, заместник кмет на град Котел. Господин Веселин Урмулов, кмет на село Градец. Господин Георги Стефанов, представител на сдружение Амалипе. Първото ни радиоинтервю ще бъде с директора на училището, госпожа Силва Ненова, човекът, благодарение на който мечтата за STEM центъра в нашето училище вече е реалност. Уважаема госпожа Ненова, моля ви, разкажете ни как се зароди идеята за този прекрасен център, какви бяха етапите на създаването му и в какво се състои неговата всъщност. Първо, искам да ви поздравя всички и първо гостите, които са тук в нашия STEM център. Добре сте ми дошли и да ви честитя празника Благовещение, празникът на доброто, на вярата и на надеждата. И сега ви попитахте как се възродила идеята. Идеята всъщност как се възроди. Когато казахме, че ще има STEM център в България, такъв проект, седнахме екипа в училище и решихме и казахме, абе нашите деца какво умеят да правят? Замислихме се и казахме, че умеят да пеят, умеят да танцуват, обичат музиката. Знаем, че човек, който умее да пее, който обича да танцува, не се обее. Нямаме тук в селото такова място, където лицата не се явяват, където да казват своите способности. И така, един ден седнахме, решихме, нахвърлихме какво всъщност ще представлява нашия STEM център. Това е първото ученическо онлайн радио. Тук децата ще събират, ще съхраняват, ще разпространяват информация, която е типично за ромите, които много обичат да събират информация и да разпространяват информация. Тук те ще показват своите творчески заложби в музиката, в танците и нека не само Градец се чуе какво умеят наши деца, ами и навсякъде. Затова решихме това да бъде онлайн радио. За тази цел в училището се създадаха няколко клуба. Млад журналист, ние журналистите, Славейче и фолклор на етностите. И не на последно място онлайн радио. Предполагам, че на всички деца, които са тук, ще му стане за спомен това, което в момента се случва. Силно се надявам, че всички гости ще останат очаровани от нашия STEM център. В център има няколко работа, които господин Василев след поздравлението на децата ще демонстрира какво умеят да правят. Ми това е нашия STEM център. Така се възроди идеята за STEM центъра, защото погледнато реално това умеят нашите деца. Каквото и да казваме, това се умеят. Нека да покажем какво умеят нашите деца. Не случайно избрахме тази дата 25 март. Благовещение. Благата вест, че в село Градец ще се открие този STEM център. Не случайно тази дата, този ден и не само ден на благовещение, но и на търпението. Защото ни костваше страшно много търпение, наистина да изградим този STEM център. Благодаря на колегите, защото това, което направихме, е не само мое дело, но и на колегите за това, което постигнахме, което направихме.
Благодаря ви, госпожа Ненова. Желаем ви успех във всички ваши начинания, свързани с изграждането на една по-добра среда за децата в училище. Поздрав към екипа на училището ще направи господин Веселин Вълчев, областен управител на област Сливен. Госпожо Ненова, честит празник. Госпожо Станкова, господин Мете, скъпи гости, скъпи деца. Знаете, че човек, за да успее, трябва да се учи. Да. Мястото, където се учи, е тук. В това невероятно училище, вашето училище. Да, днес той има една нова придобивка, която ви въвежда в образование от новото време. От времето, когато вие ще растете. Пред вас ще има много пътища от тук нататък. Вие ще можете да ползвате невероятната информация, намираща се в STEAM пространството. Ще можете да развивате това, което ви влече най-много. Да, ще станете журналисти, ще станете преподаватели, ще станете лекари, ще станете достойни граждани на нашата държава. Искам да ви пожелая да не се плашите от трудностите. Нищо не е трудно, докато не се срещнеш с него, не се помъчиш да разрешиш тази трудност, и след като тя е зад гърба ти, просто разбираш, че това е онзи момент, в който ти си станал по-умен, по-силен, по-знаеш. Искам да ви пожелая да имате дръзновението, да имате желанието, да имате всичко каквото е необходимо за вас, за да постигнете високите цели във вашия живот. На екипа на училище капитан Петър Пармаков мога да благодаря за всичко това, което са направили тук. Невероятни усилия. Най-вероятно те ще дадат и много високи резултати. Възхитен съм от това, което правите. Това училище може да се нареди в класациите на едни от водещите училища в нашата област. Мисля, че тази констатация е абсолютно заслужена. Госпожо Станкова, адмирации към труда на регионално управление по образование. Господин Кмете, пожелавам ви да бъдете винаги до екипа на училището, да им помагате, да ги подкрепите и да преодолявате всички възникнали проблеми с лекота. На добър път! Благодаря ви, господин Веселин Вълчев. Другия поздрав към екипа на училището ще направи госпожа Станкова, началник на РОО Сливен. И аз ще пробвам без микрофон да говоря. Уважаема госпожо Ненова, уважаеми господин Вълчев, уважаеми господин Каранашев, уважаеми господин Кованджа, скъпи ученици, учители и гости, радостна съм да бъда с вас днес на този много специален ден. Вярвам, че не са случайни нещата, че благата вест за вашето училище, която сте сбъднали, ще бъде само една от поредите благи вести и го пожелавам на всички с цялото си сърце. Вие днес бъдвате една своя мечта, вече имате вашето първо онлайн ученическо радио, един невероятен STEM център, който е изграден по национална програма изграждане на училищна STEM среда на Министерство на образованието и науката. Фокусът на тази програма, както знаем всички, е да подкрепя образователните дейности в областта на науката, на инженерните технологии, на математиката, на иновациите. И няма нищо по-хубаво от това да видиш едно такова прекрасно, модерно учебно пространство, което съчетава не само съвременен дизайн, но и високи технологии.
и духа на целия учителски колектив и на всичките прекрасни ученици, които са около нас. Вярвам, че това ще бъде от пространство, в което вие не само учите и творите, но това ще бъде пространство на духа и от тук ще поемат по пътя си към творчеството, към науката, към иновациите много млади хора на България. Силно го вярвам. Бъдете здрави, бъдете все така успешни, на добър път, честит празник още веднъж и честита придобивка. Благодаря ви, госпожа Станкова. Днес е празник според християнския календар. На 25 март Православната църква отбелязва празникът Благовещение. Той се чества 9 месеца преди Рождество Христово. Името на празника е свързано с благата вест, донесена на света от Архангел Гавраил, че Богородица е бременна и ще роди дългоочаквания Спасител. В народния календар празникът Благовец е свързан с отминаващата зима и идващото лято. Според поверието тогава пристигнали през морето куковицата и ляскавицата и съобщавали, че идва лятото. В този празничен ден ние също получихме една блага вест в нашето училище. Вече има STEM център. Все вълна напредък и по-добро образование. Благодарение на него ще можем да придобиваме нужните знания и умения, за да се реализираме успешно в професиите на бъдещето. Ще се обучаваме в среда и чрез методи, близки до бизнеса и реалния живот. Обучението в училището ни ще насърчава ученето чрез творчество и създаване на иновативни решения за проблеми от реалността. Повече ученици ще избират да се обучават и реализират в професиите, свързване с наука и технологии. Вярваме, че младите хора могат да имат успешно бъдеще и достоен живот в България. В стихотворение в чест на празника за всички нас е подготвил Васко Сивов от подготвителната група към училището. Моля, аплодирайте го. С мар дошла е блага веща, Божи шир ще се роди, благовен се, да се стараем не само днес. Да бъдем малко по-добри, живеем в труден и объркан свят. Ръка да подадем на падналия, за да стане, да подарим на гладния обяд, да отделим за бедния от своето имание. Празникът ни дава знак, че добро с добро се връща и днес и утре и пак, с любов и здраве ще е пълна всяка къща. Знаете ли, че днес светът чества празникът на търпението? И колко е хубаво, че се преплитат тези два празника у нас. Съчетанието им е основата на мира и разбирателството. Тях е смисълът на библейското начало и силата на умението за търпимост и нормалните човешки взаимоотношения. Търпението е тогава, когато човек мълчалив понася неприятни ситуации в името на мира. Разбирателството и преодоляването на кризи в отношенията между хората, но всичко това се калява в семейството. Родителите трябва да положат усилия и да калят търпението у своите деца, още в най-ранна възраст. Нашата съученичка Куна от 5-я клас откри в интернет едно прекрасно стихотворение от Елена Найденова, което е заглавено именно така – търпение. Сега за всички нас Куна ще прочете това стихотворение, което ще бъде един чудесен финал на нашето предаване днес. Търпението преход е, а всички преходи изискват жертви. Не бързай, потърпи и премисли ти всички ходове на ните, че който много бърза, никъде не стига. Дори да ти горчи, стисни отново зъби. Имай нерви да търпиш, така ти ще опазиш свободата на душата си, светлината на ума си и топлината на сърцето си и силата на своя дух, че само той ще можеш ти да се съхраниш, че то търпение той е най-висшият добродетел, но не когато те принудят да търпиш, а само и тогава, когато огънят гори, а не превръща се на пепел. Единствено тогава, когато сам с търпение започнеш да градиш. Имаме върху
какво да помислим и ще се надявам, ако оставим това чувство на размисли и празнично настроение във всеки ден един от вас. До нови срещи, приятели! До нови срещи в виртуалния свят на училище капитан Петър Пърманков. А сега, скъпи гости, на вниманието ви предлагаме богата и забавна музикална програма с участието на ученици от основно училище капитан Петър Пърманков. Сред клони разцепнели
птиците запели. И всеки млад листец, и всеки бял цветец, към слънцето нагоре е чашчица разтворил. По градове села, добре си ми дошла. Зелена, свежа, росна и пролет цветоносна. Yeah!
какво кажем и какво ме е там в този ъгъл. Значи в STEM центъра има няколко къта. Един е, който е на младите журналисти, които подготвят за следващото събитие, което ще бъде за Велик ден. Следващия кът, който се е, където те излязаха вече на лунга да ми шумят, нали, които всъщност подготвят танците. Тук са къта на къта на тези деца, които пеят Славечето, а там са нашите онлайн радио, където работите, може да видите какво правят всъщност децата. Имаме програмираме работи с Живин Каранашев. Георги, посетите го на Министерство Ръст на 20. Пускайте го периодично. Роботите се управляват от образователен софтуер, на просвета и на други издателства, разбира се. Лесни са за управление. Целта е учениците да видят в реалния физическия свят как се пренася компютърното моделиране, което изучават от 3 до 5 клас. Устройствата са с различни накрайници, възможност за рисуване, за писане, преместване на обекти, различаване визуално на цветове и така. Висок клас са образователни роботи. 3 на брой такива ръчички. Да, те в момента изпълняват упражнението. Учениците са го подготвили, това, което изпълняват като програмиране. Деца трудно ли е? Не. Наистина са лесни, не са затормозяващи за работа. Стефчо, стартирай твое. Стартирай го. Само да стои цъкнат на това. Само две години за себе, потом на това. Исус, каквото му съвършиш? Мисля, че ученето е като игра тук. Нещо подобно, нали? Да, разбира се. Имаме и четвърти хуманоиден робот, който вече наистина пренася ученето. Това казвах и на момчетата, че в началото, когато тя започна като директор, аз имах някакви резерви. Чуш човек от Сливен и да няма натига, имах някакви резерви. Но това е един от редките случаи, в които съм сгрешил професионално зададен човек. И сега това казват на съветниците, на заместниците и на кмета, че тя е фаворит в общината. Най-иновативното мислене. Първо, второ, човек в живота си по принцип обича да помага на семейството си, на близките си. А преподавателите имат шанса да помагат на децата. Това е голямо призвание, което тук в Градец намира така най-добър израз. Защото децата са спокойни, виждаш ги, че са спокойни, целеустремени. Това, което виждат и намират тук, е много по-различно от социалната среда. Именно тяхната роля е да направят тази спойка и те я правят. По лицата на децата се вижда, че нещата тук се получават. Което аз съм възхитен. Тя не ме е включила в сценария, разбира се. Това е първия път, в който аз идвам тук, което е мой огромен проблем. Така че, но винаги съм бил до нея. Помагал съм, пак ще помагаме. Още повече тук наистина се заслужава и виждаме реални резултати на положения труд. Трудът се вижда върху
лицата и в очите на децата, които бяха тук и които срещахме по гордо. Така че поклон пред това, което се направило и пред колектива. Ти може би наистина е грешката, то сама тогата малко така се получи. Не, всички бяха, децата бяха много развълнувани. Важно е това, което правиш. Ми радвам се, че още повече, че това училище има стил. А когато един човек в професията се проявява стил, това означава, че той познава материята. И я изменя в положителна посока. Така че аз съм прекалено доволен. Надявам се, господин областен управител, инспекторатът в твое лице имат един професионалист, а ние имаме едно богатство в община на Котел в твое лице, за жалост ли, нали? Само мога да кажа, че това, което е тук в училище, не е само на моя дел, това е дел на целия колектив, който имаме и много млади колеги, които се раздават и показват много наистина. Аз не мога това нещо да го казвам, нали знаете, че... Създава атмосферата и шанса да се раздадат преподаватели. Да, така ако е. Това го няма, всеки е резервиран. Да се надяваме, че ще имаме други още успехи, да се надяваме, че ще имаме още нещо, което имаме да откриваме. Има какво да научим днес. Възхитен съм. Наистина, младите хора търсим проекти, за да можем, това е нали, дофинансиране извън бюджета, за да можем да направим преди всичко привлекателно местата да ги задържим тук в училище. Нашата роля е да бъдат тук в училище, а не да има отписани и отпаднали ученици. На времето имаше много отписани и отпаднали ученици. Сега отново тази година лекичко така имаме. И то най-вече заради тази пандемия, нали всъщност това оказа влияние. Но пък отписаха, отпаднаха и след 4 дни се върнаха пак на много. Да. Така че силно се надяваме, че децата ще продължат по-нагоре, защото вече от 4 години назад всички деца, които завършват 7 клас, продължават средното образование, продължават в основните училища, в Котел и в Ямбол. Няма дете, което да не продължи да учи след 7 клас. Това е най-важно. Което, това ги мотивираме. Даже вчера бяха дошли ученици от Котелското училище от гимназията да ни видят. Най-паловете обаче, госпожо Витохми, да ви видим. Да, най-обичливи. И това е просто наистина с радвам, че имам един страхотен колектив. Екип, който наистина работим всички заедно. Сигурен съм, че ще го съхраните. Да. Ако решиш да направиш вечерно училище, бих идвал и аз. С вежда двама. Имам и други идеи. Имам и си. В контекста на всичко, което казаха и господин Каранашев и господин Вълчев, да кажа, че аз прекрасно познавам работата на госпожа Нинова, знам колко много усилия и най-вече плам и ентусиазъм, нали, тя винаги влага в това, което прави. Знам какво беше училището преди няколко години, виждам в какво се превърна днес и в какво продължава да се превръща. Екипа наистина около нея е прекрасен, млади, талантливи, много работещи хора, но важен е обединяващия център, важен е директорът, важен е кой води хорото, нали? Да, госпожа Немова. И наистина адмирации за труда, за вашия труд и за този на колегите. Благодаря ви много. Не за начина, по който изглежда вече вашата учебна среда като цяло. За всичко, което виждаме и като постижение от вашите ученици. Благодаря ви много. Наистина. И силно вярвам, че аз колко пъти дойда тук, все по-хубави поводи. Вярвам, че това ще продължи. Да. Вярвам, че имате и подкрепата на кмета на село. Да, сигурност. Наистина много. Значи това, което става, всичкото става не само благодарение. Не само нас, благодарение на кмета, на господин Румов, благодарение на господин Каранашев. Когато сме се обърнали към тях, винаги те са били плотно до нас. Защото да, училищата, които са извън общините, извън общинските центрове, ако нямате тясно сътрудничество. Да, така е, аз наистина много им благодаря. Няма ден, който да не съчуваме и което да е нещо, ако стане, няма даден ученик, веднага кмета на среща. Това е. Господин Румов, село Градец изглежда по нов начин. Благодарение на училище капитан Петър Пармаков, благодарение на неговия екип. Аз вярвам, че село Градец ще има един позитивен образ в национален план.
Вие имате невероятната подкрепа на това училище да преобрази обществото на село Градец. Вие ще имате завършени, образовани млади хора, които знаят как да живеят, как да се трудят и знаят какво е щастие. Благодаря. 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 Топлите ми, вярвай, че никога няма да го забравим и ви обещавам, че още повече поводи за гордост имаме училището. Обещавам, ще се да, обещавам ви. Наистина, да. Ти ли си охраната? Как са децата? Кротки ли са? Ами имаш ли проблеми? Средно положение. Средно положение. И добри, и лоши има. Как изглежда средното положение? Средното положение е като добро. Като добро. Добро. По принцип, добри и лоши. Както навсякъде хората сме лоши и добри, така и децата. Преди обяд ли са по-кротки? Ми то е еднакво от цяла България. До 9-10 часа са кротки, до сам на вече си показват същността. Така, посягат ли на материалната база? Гледам, че така е не. Запазено, чистичко не, не, е. Не. Няма изкъртено, щупено. Няма, аз съм до това тук сложен. Гледам, наблюдавам постоянно. Успяваш да огрееш навсякъде? Навсякъде, да. Каква е работата на Грозданка, че тя не е? Образователен медиатор е. Каква е твоята задача? Моята задача е да общувам с хората в къщи, с майките и бащите. Ти си връзката между родителите и връзката, родители, да, и учениците. Да, така ли? Да. Предимно на майчин език ли се случва това? Разговора между нас общуване, да. Да. По-лесно, така ли? Така повече ме разбират. Започнаха ли вече наистина да насърчават децата си да има. Посещават училище? Да, има. Обърнали има, са да, посоката? Да, има майки и бащи, които действително настояват, нали, държат на децата си. Кое да. Е водещо в случая? Да не спрат детските? Не. Помощите? Не. Или? Това е вариант. Не, значи... Това е за мен това не е причината. Които искат да се учат, пак се учат. Които не искат, нали, да продължават да учат до 7-ми клас, нали, до... Основното и после прекратяват. А които действително държат на децата си да са образовани, продължават. Бедността оправдание ли е да спреш детето си? Не. Не. Това не. Е възможност. Не, щом след като... Ебе, карай. От към възпитание и култура, как са децата? Пазят ли чистота? Уважават ли вашия труд тук на персонала? Да, пазят. Все по-добре ли става? Да, все по-добре става.